Здравейте, казвам се Ерик Борисов. Моята ключарска кариера стартира от SOS Locksmith през 2009 година, като мина през всички нива на обучение, като това включва да работя в ателие, да бъда авариен ключар. Вследствие на натрупания опит станах управител и съдружник в фирмата, като в момента отговарям за ателиетата на Гео Милев и на булевард Сливница. Моите професионални умения включват всички отрасли в ключарството и автоключарските услуги, като мога да дам примери за това. Мога да изработвам ключове, да отварям аварийно домове, да отварям сейфове, да отключвам врати, общо взето всичко свързано с ключарския занаят. SOS Locksmith – елитна ключарска дивизия.